си част от отбора на Лава Бер! А сега всеки един от нас има забавно предизвикателство за теб. Предизвикателство номер 1. Купи си любимият ти вкус Лава Бер и си направи най-яките и шантави снимки и видеа. А след това ги качи в Instagram или TikTok с хаштаг LavaBear и ни тагни, за да ги видим. Може да не ги изпратиш и на този имейл, изписан на екрана. Предизвикателство номер 2. Изненадай приятел, като му подариш напитка Лава Бер, снимай неговата реакция и ни изпрати видеото. Ето е, братле. Браво, бе! Нали си ми приятел, че тук и да ти дам Защо малко не ми снимаш Лава Бер? реакцията, бе? Чакай, Изпълни сега ще я челенджа. снимам. Айде, давай. Yes! Мале, отива в TikTok. Предизвикателство номер 3. Направи ботъл флип рекорд с напитката на Лава Бер и го снимай. Качи го в социалните мрежи с хаштаг LavaFlip и нека да видим дали можеш да биеш моя рекорд. Предизвикателство номер 4. Събери цялата колекция от 6 вкуса на Лава Бер и построй най-яката Лава Бер пирамида. Благодарим ти, че ни подкрепяш! Очаквай още много яки изненади от Лава Бер! Лава Бер everywhere! И скоро в твоя квартал. Ай!